На първа позиция Иво Габровски, номер 96, Морски клуб Кърджали. За съжаление повреда в двигателя, Иво Габровски загасна. С номер 64 Стилян Стефанов и с номер 1 представител на Варна Михаил Василев. На трето место с номер 62 Димитър Родов от Морски клуб Русе. И четвърти с номер 36 Ивайло Иванов, Морски клуб Лом. Продължава да води Стилян Стефанов с номер 64 Морски клуб Русия. С номер 1 на втора позиция Михаил Василев, Морски клуб Варна Фреш Спит. На трета позиция Димитър Родов, номер 62 Морски клуб Русия, който участва с по-малък двигател. Махай жълтия флаг. За съжаление над преварата отпадна и Стилян Стефанов. В момента на първа позиция с номер 1 Михаил Василев, Морски клуб Варна. И на второ место Димитър Розанов с номер 62 Морски клуб Русия. Старахме да гледаме една драматична борба между двамата опитни пилоти Иво Габровски и Стилян Стефанов. За съжаление, двамата